Мои стихове. Поезията не спасява неспасяеми. Тя никой не издига, просто смига дяволът на самозванците творци под крило на някои големци. И смее се в несвясна глупостта човешка. На всичко той гледа с насмешка. Къде е тука Господ Бог? Боли го за чедата свои, но си остава строг. Мои стихове. Защо мълчиш? Защо котуваш? Защо плачеш, роптаеш, слугуваш? Тогава на себе си се сърди. Щом ти харесва така, плачи. Аз спрях да плача. Нямам сълзи. От голямата болка спря да горчи. Не чакам да ми падне от небето дар. Сал чакам днес поредния звяр да се преборя с него до кръв. Няма да бъда жертва, стъв. Истинска, истинна съм, логична, макар за някой да съм неприлична. Не живея за злите, а за добрите. Българи, нека сме сити, честити. Мои стихове. Анита. Секирата. Всичко в скреж е. Премръзнала съм цяла. Ръката пада отмаляла и чуди се как да подхване тема болна, устаряла. Всичко скреше. Няма сняг, няма зима. Надежда нима. Българио, къде си скрила гирожните си сенове? Българио, на кой си мила? Метлата чужда тук снове. Прогони нашите деца. Останали ти са стада от овци. Вълци прегладнели, на глутница освирепели, ръфът къс по къс и мен. Ще видя ли бял ден?